Как си? Радвам се да се запознаем. Днешната тема е генеалогията на Исус Христос, глава 25. Авторът е Ейбрахам Парк. Шалом, шалом означава награда, възмездие, мир. В Библията, 2 глава на Царете 15, е написано за Шалом, както следва. Първият цар от 6-та династия на Северното царство на Израел. Общо 15-тият цар, предистория, баща, Джабеш. Продължителност на управлението, управлява един месец, 752 г. преди Христа. След Яровоам вторият слага край на 41 годишното си управление. Захария се възкачва на трона в 38-та година, на Азария от Южното царство на Юда, и царува 6 месеца. Тогава Шалум заговорничи срещу Захария и го уби пред хората. Така Шалум става цар в 39-та година, на Азария от Южното царство на Юда, и царува 1 месец. Като се има предвид, че годината на управление на юдейския цар Азария се промени от 38-та година на 39-та година някъде между 6-месечното управление на Захария и 1-месечното управление на Шалум, можем да предположим, че 1-месечното управление на Шалум попада в рамките на 752 г. преди Христа. Оценка – нечестив крал. Няма писмена оценка относно Шалум. Въпреки това, единственото му постижение, което се споменава, е неговата конспирация, следователно той е класифициран като нечестив крал. Активни пророци, Осия, исторически извори, книга на летописите на царете на Израил. Шалум стана цар на Северното царство на Израел, като уби Захария и свали династията Йехо. Името Шалум на иврит означава награда и мир. Тази дума произлиза от думата Салам, която означава да бъдеш завършен, мир и да отплатиш. Шалум не е живял мирен живот, както показва значението на името му. По-скоро той е живял живот, пълен с алчност и убийства. И за съжаление, той беше възмезден за греховете си. Шалум не остави след себе си никакви постижения. За всички царе на Северното царство на Израел техните разкази завършват се изразите, останалите дела, последвани от близо от, и всичко, което направи, 3 царе 15, 31. Въпреки това, в случая на Шалум, изразът и неговият заговор се появява на мястото на израза и всичко прави. Това показва, че неговият заговор е единственото нещо, което Шалум е постигнал като цар. Така разказът в писанията е подчертавайки как Шалум е бил победен от жаждата си за власт, така че той заговорничи и уби Захария. В този контекст думата заговор означава да планира свалянето на краля, за да узурпира властта. Нашият Бог е Бог, който възнаграждава нашите дела. В Откровение 22:12 той заявява: «Ето, идвам скоро и моята награда е с мен, за да въздам на всеки го според делата му». Когато работим за волята на Бог, със сигурност ще последва дължимата награда, Евреи 11:6. Шалум получи справедливо възмездие за убийството си. Шалум, който свали Захария, също беше трагично убит от Менахем. Когато Шалум уби Захария, Библията обяснява, че той го удари пред народа и го уби. И се възцари вместо него. Както беше обяснено по-горе, да удариш и убиеш някого е много брутален начин на убийство. По същия начин, когато Менахем уби Шалум, той също порази Шалум и го уби. И стана цар вместо него.
С други думи, Шаум беше точно възнаграден за убийството на Захария. Бог ни въздава според делата ни. Фиов 34:11 се казва. Защото той плаща на човека според работата му и го кара да го намери според пътя му. Матей 16:27 също казва. Защото човешкият син ще дойде в славата на своя отец със своите ангели и тогава ще въздаде на всеки човек според делата му. Осия 4:9 отбелязва, и ще бъде както хората, така и свещениците. Така ще ги накаже за пътищата им и ще им отплатя за делата им. Човек винаги ще пожене това, което посее, Галатяни 6:7. Някой, който сее убийство, е длъжен да пожене убийство. Исус също заповяда. Върни меча си на мястото му, защото всички, които хващат меча, от меч ще загинат. Матей 26:52. Християните трябва да бъдат миротворци, които женат плодовете на правдата. Посята в мир, Яков 3:18. Менахем означава утешителят, утешителят. В Библията, 2 глава 15 на царете, е написано за Менахем, както следва. Първият цар от 7-та династия на Северното царство на Израел. Общо 16-тият цар, предистория, баща, Гади. Продължителност на управлението, Менахем става крал през 752 г. преди Христа. След това той царува 10 години, от 751 до 741 г. преди Христа, след съпротивата на Типсах. Той се възкачи на трона в 39-та година на Азария, на Южното царство на Юда. След едномесечното управление на Шаум, Менахем става цар в 39-та година на Азария, цар на Юда. Следователно изглежда, че годината му на възкачване е 752 г. преди Христа. Оценка – нечестив крал, активни пророци, Осия. Исторически извори, книга на летописите на царете на Израил. Само един месец след като Шаум свали династията Йехо, за да узурпира трона, Менахем уби Шаум и стана цар на негово място. С продължаването на нови убийства и кървави преврати, Северното царство Израел се втурна стремглаво към унищожение. Името Менахем е Манахем на иврит, което означава «утешител». Името произлиза от еврейската дума «нахам», която означава «да съжалявам» или «да се утешавам». Въпреки това, Менахем не стана човек, който доставя Божията утеха на света. Чрез брутални убийства и тиранично управление той се превърна в потиснически крал, който беше оплакан от хората. Това съдържание е първото в света библейско обяснение, което Ейбрахам Парк разкрива в историята на човечеството. В Библията има два разказа за Менахем ставайки крал. Менахем беше военачалник, който имаше контрол над Тирца. 52 той стигна до Самария, столицата на Северното царство Израел и порази и уби Шаум, за да стане цар. Тогава той се изкачи от Тирса и нападна Тифса. Второ царе 15:16 гласи, тогава Менахем порази Тифсах и всички, които бяха в него и пределите му от Тирца. В този пасаж думата ударен, Яке, е в хипхил, каузатив, несвършена форма на глагола, нека, което означава, да бъдеш ударен, или, да бъдеш ударен. В хипхилната форма това означава, да ударя, да ударя, да победя, или, да ударя мъртъв. Следователно, терминът означава, че Менахем удари Типсах, хората му и околните области.
и неговите удари бяха интензивни и продължиха известно време. Въпреки такава упорита атака, жителите на Типсах се съпротивляваха упорито и не отваряха портите на града. И накрая, след като Менахем завладява Типсах, 4-15-16 разказва, че той разкъса всичките му жени, които бяха непраменни. В тази фраза думата разкъсан е бекия на иврит и означава разцепване или разчупване. Освен това пасажът използва пиел, интензивна форма на глагола, както и думата кал-ал. Пасъжът предава факта, че Менахем е нарязал на парчета всяка бременна жена в този регион. Той графично изобразява изключителната бруталност на Менахем, дори когато брутално управляваше хората. Менахем не осъзнаваше грешните си действия. Той наистина беше изгорен в собствената си съвест, 1 Тимотей 4:2. Наистина, думите от Притчи 11:17, които гласят, милосърдният си прави добро, а жестокият си вреди, са изпълнени. Интересното е, че Библията записва възкачването на Менахем два пъти, веднъж в 4:15-14 и още веднъж в 4:15-17. След като Менахем стана цар, имаше съпротива в Типсах от хората, които не признаха узурпацията на трона от Менахем. Следователно, след като уби Шалум през 752 г. преди Христа, за да стане цар, Менахем продължи да се бие с хората от района на Типсах. След това той напълно завладява Типсах и околните области, като от тогава царува официално в продължение на 10 години от 751 до 741 г. преди Христа, Менахем не разчиташе на Бог, а на царя на Асирия. В 4:15-19 Библията казва, Пул, царят на Асирия, дойде срещу земята и Менахем даде на Пул 1000 таланта сребро, за да може ръката му да бъде с него, за да укрепи царството под негово управление. Пул, царят на Асирия, споменат в този пасаж, е известен също като Тиглет Пилесър, чието име означава «Моето доверие е в сина на Ешера». Той беше най-могъщият цар, който издигна Асирия до позицията на най-голямата сила в света по онова време, управляваше Асирия от 745 до 727 г. преди Христа. Менахем даде 1000 таланта сребро, за да може да разчита на силата на асирийския цар, за да му помогне да запази трона си. Един талант сребро е 6000 драхми. Така 1000 таланта сребро се равняват на 6 милиона драхми. Една драхма е еднодневна заплата за работник. Ако еднодневната заплата се изчисли на 50 долара, тогава 1000 таланта сребро ще бъдат еквивалентни на огромна сума от 300 милиона долара. За да набави такава удивителна сума пари, Менахем изиска 50 сикли сребро от всички могъщи мъже с богатство. Един сикъл сребро е еквивалентен на 4-дневна заплата за работник. По този начин 50 сикъла сребро биха се равнявали на 200-дневна заплата за един работник. Отново, оценявайки еднодневната заплата на 50 долара и 50 шекела сребро, ще се равнява на 10 000 долара. Това наистина беше голяма сума пари. За да запази властта си, Менахем ограби поданиците си за невероятни суми пари и постави непосилно бреме върху хората. Менахем не използва живота си, за да утешава хората. Вместо това той стана фалшив пастир, наемник, Йоан 10:12. И поручен тиранин.
той върши зло пред Господа и никога не се отклони от греховете на Еровоам. Второ царе 15:18 гласи, той върши зло пред Господа, през всичките си дни не се отклони от греховете на Еровоам. Наватовия син, в които направи Израил да греши. Има нещо различно в тази оценка на Менахем от всички останали оценки на израелските царе, добавени са думите, всичките му дни. Това означава, че злото на Менахем е било много по-сериозно от всички други царе на Северното царство на Израел и че неговото нечестие е продължило през целия му 10-годишен кралски мандат. В крайна сметка Менахем разчита на Асирия, за да запази властта си, но по ирония на съдбата Северното царство на Израел ще си навлече трагедията да бъде унищожено от Асирия. Въпреки че пророк Осия даде множество предупреждения, че разчитането на Асирия ще доведе до трагични последици, Осия 5:13, Менахем не обърна внимание на това предупреждение. Следователно животът на Менахем ни учи на тежкия урок, че разчитането на светски сили води до трагични последици. Псалми 146:3. Пекахия, Пекахия означава Господ отвори, Господ отвори очите. В Библията, 2 глава на Царете 15, е написано за Шалум, както следва. Вторият цар от седмата династия на Северното царство на Израел. Общо 17-тият цар, предистория, баща, Менахем. Продължителност на управлението, управлява 2 години, от 741 до 739 г. преди Христа. След като Менахем приключи 10-годишното си управление. Пекахия зае трона в 50-та година на Азария от Южното царство на Юда. Оценка – зъл цар, активни пророци – Осия, Исаия, Исаия 1:1. Исторически извори – книга на летописите на царете на Израил. Факия – като син на Менахем, наследи баща си да стане цар на Израел. Факия – като син на Менахем, наследи баща си да стане цар на Израел. Името Пекахияч е Пекяхия на иврит, което се образува чрез комбиниране на думите Пакях и Ях. Думата Пакях означава да отвориш очите. Ях е съкратената форма на Йехова и Ей. Следователно името Пекахия означава «Господ отвори, Господ отвори очите». Пекахия построи цитадела на царската къща. Пекахия построява цитадела на царската къща. Цитаделата на къщата на краля е висока крепост или наблюдателна кула. Построена за защита на къщата на краля. Пекахия построи място за убежище, наречено цитаделата на царската къща, за да защити собствения си живот. Защото знаеше много добре за продължаващите бунтове и държавни преврати в историята на Северното царство Израел. Нещо повече, той постави слуги около себе си, за да се защити. Имената им бяха Аргов и Арие. Но по ирония на съдбата Пекахия умря със своите слуги, които трябваше да го защитават в цитаделата на царската къща, която той построи. Второ царе 15:25 гласи, тогава Факей, синът на Ремалия, неговият военачалник, направи заговор против него и го порази в Самария, в замъка на царската къща с Аргов и Арие. И с него бяха 50 мъже от галаадците. И той уби го и стана цар вместо него. Този инцидент ни показва, че създадените от човека убежища и цитадели са безполезни. Бог е нашето истинско убежище и крепост. Освен ако Бог не пази града, стражът остава буден на празно. Псалми 127:1. По време на чумата на шестия печат в книгата Откровение,
царят на земята, големците, командирите, богатите, силните, всеки роб и свободен човек, се скриха в пещериите и сред скалите на планините, и казаха на планините и на скалите: «Паднете върху нас и ни скрийте от присъствието на този, който седи на престола, и от гнева на Агнето», Откровение 6:15. Но планините и скалите никога не могат да станат място за убежище за хората. Без значение каква е ситуацията, блажени са тези, които намират убежище в Бог. Псалми 34:8. Вземете Бог като ваше вечно убежище и възложете пълното си доверие и вяра единствено в Него. Псалми 46:1. В задънените улички на живота човек може да захвърли или да се откаже от всичко останало, но никога не трябва да се отказва от Бог. Ако потърсите Бог, ще бъдете спасени. Без значение в каква криза може да се намирате, Псалми 7:1. Пекахия разчиташе на човека. Факей беше този, който уби Факия. Второ царе 15:25 записва, че убиецът е Факей, син на Ремалия, негов военачалник. Тук думата офицер е Салис, на иврит. Първоначално тази дума означаваше трети. Въпреки това, когато се използва във военна обстановка, това означава третият човек в бойната колесница, или виш военен офицер. Служещ като адютант, военен помощник на краля. Можем да предположим от факта, че Пеках е бил може да влезе в цитаделата на царската къща, че Пекахия се е доверил на Пеках. Както се оказва, Пекахия е бил убит от най-доверения си подчинен офицер. Пекахия трябва да е поставил Пеках за свой военен помощник, защото Пекахия, в личния си преценка, мислеше, че Пеках винаги ще го защитава и никога няма да го предаде. Преценката, която взема предвид само видимата реалност на нещата, е несигурна. То е временно и ограничено. Ако Бог не отвори очите ни, винаги ще бъдем измамени. Никога не трябва да съдим с несъвършените си очи или да разчитаме на несъвършени човешки същества, Исая 2:22. Винаги трябва да поверяваме всички наши присъди на Бог. С други думи, трябва да разчитаме изцяло само на Бог. Авторът на тази книга е Ейбрахам Парк. Ейбрахам Парк беше всепризнат теолог от световна класа с забележителна пасторска духовност. Той беше посветил целия си живот на молитвата и писанието, като прочете Библията над 1800 пъти. През цялото си служение, през целия си живот той беше истински пастор, който обичаше църквата и събранието като свои деца. Дневният му график се състоеше от двучасови молитви и тричасови четения на Библията, както и непрекъснато проповядване и евангелизиране. С убеждението, че да умреш означава да живееш, той даде всичко от себе си в молитвения си живот към Бог в продължение на 3 години, 6 месеца и 7 дни в дълбоките планини. Когато слънцето залезе, той не направи нищо друго, освен да се моли. Когато слънцето изгряваше, той не правеше нищо друго, освен да чете Библията. Тогава, най-накрая, един единствен лъч благодат блесна върху него. По време на мощното озарение на Светия Дух и по Божията благодат, сцените в Библията се разгръщат като панорама пред очите му. Тези сцени бяха записани върху големи листа от стрела, които бяха свързани с клонка. По-късно те бяха преписани на хартия, купувана от село под планината на всеки няколко месеца. Ето как започнаха проповедите на Ейбрахам Парк.
Много хора са впечатлени от Абрахам Парк последния начин. Как може човек да обича толкова много хора? Как може един човек да окаже такова голямо влияние на толкова много хора? Той е толкова трудолюбив, никога не почива. Той не спираше да се моли. Той заслужава да бъде наистина почитан за своята отдаденост към църквата и конгрегациите. Истински и верен Божи работник.